знам, вече ти имало. После държи. Тия после вътре. Зубавите желби, скромните подаръци, но кой предизвика много насмивки, радости и желби за средна успешна здравие и берекет на децата, на вас, на донаторите, на нашите съработници и ако далечно, все пак голема благодарност на вниманието. Поздрав до Дарко Стойковски и неговото семейство. Свикай не с директорката.